Да. В Русия също има такива местни организации, в Азербайджан има. И всъщност, къде сте пътували вие чрез тази организация, освен къде каза в Марибор. Тя? Да. Аз може и по-малко с нещо съм пътувала. В Карлсруе бях активен член на АЕЖ Карлсруе, там където и учих. Отидох в Словения и сега ще заминавам за Украйна след един месец. След един месец какво ще правиш в Украйна? Значи това е обиколка на летен университет. Отново летен университет. Да. Значи думата университет тук малко се пресилва, защото всъщност става въпрос за просто срещу... Може би лятно училище, да. Даже и училище. То не е точно с цел учене на нещо, по-скоро с цел контакти, с цел някакви workshopи също така, с цел пътуване. И по-скоро аз, тъй като имам украински корени и отдавна ми е мечта да отида там, така че сега ще ги съчетая двете неща. Супер. Първото ми събитие, на което бях, така да се каже, с АЕЖ, беше в Патра, с АЕЖ Патра. Бяхме в едно планинско градче, Калаврита. Там спахме много интересно в общежитие на църквата. Но те си бяха само за нас. След това се разходихме из планината. После слязохме в града, който всъщност има музей на Холокоста, защото там е имало много загинали в Втората световна война. Освен това, миналата година участвах в нашия летен университет, който беше в България, помагах за организирането, а тази година ходих в Кипър на Агора, което е общо събрание на всички антени на АЕЖ. И обикновено на едно такова общо събрание се събират около 500 човека от цяла Европа. А ти антена ли си също на АЕЖ в София? Аз съм член на АЕЖ София. Да. И представител, на АЕЖ София отива на общото събрание Агора в Кипър. Това беше през април месец. 3 дни, от 15 до 18, в който се обсъждат проблеми, идеи или пък просто хората се виждат от различните антени на едно място. Се събират и... Предстои ли ти някое пътуване на теб скоро? За сега не точно. Лятно училище няма да организирате тази година? Не, но ще организираме едно мероприятие в Смолян. Казва се Jazz and Romance in Orpheus Mountain. Това ще бъде точно по времето на джаз фестивала в Смолян и сме го измислили от 16 до 20 юли. Основно ще бъдем в Смолян, но ще посетим и обсерваторията, която е наблизо. Ще се разходим в планината и очакваме сега да разберем колко човека ще дойде. Ще дойдат по интернет на всички антени. Да, има един календар, който е на страницата на нашата организация на европейско ниво, защото всъщност всяка антена си има лична страница, има една обща страница, която е така, може би, обединяващо звено за всички АЕЖ-та, хора и членове, и там се обявяват такива мероприятия в цяла Европа. На различните организации. Добре, сега може да ни гледат, най-вероятно ни гледат много млади хора. Те, ако искат да станат членове на тази организация АЕЖ, чрез интернет не е нужно да са студенти, не е нужно да имат някакви степени образователни. Въпросът е да са млади и да имат амбицията, така ли? И не е нужно да са богати и да имат пари. Различни култури, да. Да обичат да пътуват. Значи единственото, което трябва да направите е да ни потърсите на нашата интернет страница. И другото, което просто да дойдете на някои от нашите срещи и да бъдете активни. Това е единственото. Добре, момичета, какво е вашето мото всъщност? Вие сте така много ексцентрични, много по-различни от масата млади българки, които често срещаме по улицата. Едва ли ходите по кръчмите чак толкова? Поне така обичаме да ходим навсякъде. Да. Естествено. Моето мото специално е, че човек трябва да бъде активен и да се опитва да промени реалността каквато е, не да търси причината и да обвинява някого за това, просто да се опита сам да направи света по-добър, колкото идеалистично и банално да звучи това, но всъщност аз завърших в Германия и ме питат защо не остана там. Аз не съм ходила в Германия, за да остана там.
беше ми много интересно. В момента съм в България и ми е много интересно да виждам колко много активни и готини хора има в България, които наистина правят нещо. Не са такива пасивни, а просто са активни и много интересно с тях. Интересно е да си млад човек и да пътуваш. Аз до някаква степен смятам пътуването за много важно нещо и нямам точно мото, но винаги казвам на хората, че трябва да пътуват повече. И точно това е. Че пътуването и срещата с други култури те обогатява, то разширява твоя кръгозор, твоите мисли, възприятия. И е много хубаво. Така е, но така повече хора приемат вашата идея.